първата победа, коментарът ти за двубоя. Благодаря първо за победата. Много се радваме. Важни три точки за нас, тъй като ни беше за първи път да победим през тази година. Поздравления за момчетата и за целият отбор. Примерно съперника каза, че може би самочувствието и индивидуалната класа на някои футболисти се оказали решаващо. Така ли смяташ ти? Ами, до някъде да. Ние усещахме, че така сме по-добри отбори. Преди мача знаехме, като имена, така сме по-големи. Но, знаете, трябва да даваш 100%. Ако не даваш 100%, другият отбор, дори да е с по-малък качество, може да вземе нещо. Важно ли беше да продължите да търсите втори гол, за да си решите мача, тъй като преди на 0, знаеш, че никога не се знае какво може да стане? Да, мисля, че така. Второто по време, като започнем, така искаме още от началото да вкараме втори гол и радвам се, че ни се получи и затворихме мача. Предстои дерби на Тракия, твоето очакване от мача? Ами винаги такива мачове, дори с Верея, в градското дерби с Ботев са по-емоционални за нас. Надяваме се да се готвиме добре през седмицата, да тренираме добре, да сме здрави всички и очакваме победа. Играете с все по-голямо настроение и самочувствие. Видя си в мача с Лудогорец, де се представяхте много силно. Днес по същия, бих казал, градивен, позитивен начин. Ще успеете ли да запазите това ниво на представяне? Надявам се да запазиме, дори да играем още по-добре, тъй като това ни беше първа победа. Така малко напрежение имахме. Мисля, че не сме влезнали още така максимално на победен път или така да сме влезнали в максимална форма. И се надявам да играем още по-добре. Thank you.